Здравейте! В днешното видео ще ви покажа как поддържам и оформям косата си, тема, която се надявам да ви е интересна, тъй като получавам доста въпроси за нея. Започвам, разбира се, с чиста и мокра коса, която подсушавам с кърпа. По краищата ще нанеса от Mythic Oil на L'Oreal и един двуфазен серум на Elseve. Разнасям ги хубаво с ръце и след това разресвам с помощта на четка. Използвам тази на Tangle Teezer вече от няколко години и съм много доволна. Разделям пътя си и започвам да суша косата си, като се концентрирам в корените, защото там тя изсъхва най-бавно. Когато косата ми е, да речем, на 50 или 60% суха, я разделям на няколко пласта и започвам да дооформям и доизсушавам с помощта на четка. Ако преди години ми бяхте казали, че ще правя това, нямаше да ви повярвам, защото нямах идея как да държа четката, какво се прави с нея и така нататък, но вече свикнах, намерих начин, който ми е удобен и съм много доволна, защото все пак сушуарът е в пъти по-щадящ от пресата. Ако и вие имате проблем с това, не се притеснявайте, свиква се. Моят съвет е да започнете с по-малка четка и да работите с по-малки кичури от косата и не се предавайте един път, втори път, трети път, докато не стане. Аз все още изпитвам трудности с оформянето на косата отзад, защото все пак не мога да видя толкова добре какво правя и трябва малко странно да си извъртя ръката, но не съм професионалист, така че колкото толкова. След като съм доволна и косата ми е абсолютно суха, последното нещо, което правя е да изсуша наобратно най-горния си пласт, като това е един малък трик, който използвам за повече обем в корените. Отново се връщам да оправя пътя си, с който имам сериозен проблем. Не знам защо, но ми е много трудно да го разпределя правилно. Последното нещо, което правя е да изправя косата си, като изправяне е силно казано. Концентрирам се в задната част на главата ми, както вече ви казах, там по-трудно я оформям с сушуара и по-късия пласт, който е доста къдрев. Косата ми отпред вече си е доста права, така че ми трябват минимални усилия за там. Този процес целия ми отнема някъде около 30 минути, това дори е доста, но все пак косата ми не е много дълга. Преди обаче ми отнемаше 1 час и сигурно съм стояла и съм си дърпала косата с пресата 30 минути. Както ви казах, сушуара е по-щадящ много от пресата, така че 5 минутки с пресата и 15 с сушуара мога да ги преживея. Не съм си нанесла никакъв спрей за топлинна обработка, просто защото в момента нямам. Последно използвах един на Сая, с който обаче много не ми хареса и от тогава не съм си купувала. Чудя се дали да не изпробвам един на L'Oreal, но не съм много сигурна. Ако ви имате любим продукт от тази категория, ще се радвам да го споделите с мен. Наистина съм много бърза, точно 5 минутки някъде, дори по-малко и съм готова. Тук имах един косъм, който не беше застанал на правилното място и тъй като косата ми е равна, това се личи доста, го скъсих. Не го правя често, това просто по някой път при оформянето косата се размества лекичко и скъсявам един-два косъма. След като съм готова, ще оставя малко косата да си почине, защото все пак съм я тормозила близо 20 минути. След като си е починала и малко изчинала, преминавам към последното нещо и то е да нанеса вакса за коса, като тук се концентрирам повече в корените на косата, където имам разни стърчащи неща. Ваксата ми помага да я загладя и да я държа в правилна форма. Това беше всичко. Надявам се видеото да ви е харесало. Отдолу в описанието ще намерите информация за всички неща, които използвах. Ако видеото ви е харесало, може да се абонирате за канала ми, за да не изпускате следващото ми. Чао и до скоро!